И здравейте! Вие сте в канала на Николчо Бомбончо, а това е самата нея. И днес ще ядем. По-скоро имаме челендж. Не изяш отровения чери домат. Но този път, спомняте ли се, че имах видео с Али Ченъл, където го ядох, обаче беше сливно. А този път с люти феферони. Чушки, хора, чушки! Тупнахме си пръстите и направо, да не ви казвам какво се случи. Случи се нещо, което ще се случи, ако вие не се абонирате. Така, че... стой! Абонирайте Виждам те, че не си се абонирал и ми гледаш видеята. Наистина? И аз го виждам. Веднага се абонирай, че ако ти задеш този отровен чери домат, направо няма да искаш повече нищо да правиш. Така че се абонирай. Абонирай се за твое щастие. И сега нека да започваме. Кой е първи? Ами, аз съм първо, обръщам се. Сега аз отивам назад и се обръщам някъде си в далечната галактика. Да, тя се в момента се обърна. Така. Така, готова съм. И сега, хора, е мой ред. Сега не знам кой отровния домат. Представете ли си да уча домат, който и тя го е направила. Така да видим кой си изберем. Ето този, хора. Ето го. Сега го топим вътре. О, боже мой. И сега как да го извадя? Сега малко ще ги пренаредим. Че си личи. Ма чакай, не трябва да го пренареждам, защото тя се избрала един специален. Сега, Николче, хайде ела, отваряме си това. И си изпи първо. Аз? Не го изяждай. Давай. Тя го цели! Не, хора! Очаквайте час-две!